Слухове в момента му правят клипа. Малко търпение и ще видите нещо невиждано до са. Слуховете ще излезнат съвсем скоро. Много грозен клип, много грозен клип. Значи аз това бих помолил нашите фенове и хора, които ни подкрепят, братле. Не е яко това да го качвате в YouTube и си мислите това, че имате трака, че сте много готини. И не е добре да си мислите, че ще ви се размине, защото то келкачи за 2 часа беше намерен и го свали. Да си знаете. Това най-малкото обида към нас, братле, и някаква загуба на труд, който ние сме положили супер много време, брат. Техниките, които работиме, ние грам не са ефтини, братле. Не записваме на скайп микрофон, бате, в стаята или в банята. Сега не искам да звуча някакъв агресивен или песимист, братле, ама наистина е така. Като не дейте да качвате музика, защото така по този начин не ни подкрепяте. И от сега нататък да знаете, че повече на никой няма да се пращат неща. Защото сте много отворени. Защото хората